Отново сте с Kingdom Property. Вижте следващото изгодно предложение, което ще ви покажем. Останете с нас! Днес се намираме в комплекс Elysium, за да ви представим напълно обзаведен тристаен апартамент. Комплексът е наистина много добър. А защо толкова много семейства избират да живеят именно тук ли? Ами сега ще ви кажем. Elysium е избран за комплекс на годината през 2016 и от тогава вече 8 години държи на реномето си. Имаме 7 декара зелени площи, детски площадки, открит фитнес, също така хипермаркет, аптека, дори дентален център. Също така имаме постоянна охрана и видеонаблюдение в целия комплекс, като има 3 входа. Нито една дума и нито една снимка не могат да представят имота ви така както едно видео представяне. Това в момента е най-ефективният метод за достигане до голяма аудитория от купувачи. И ако вие искате да направим подобно видео на вашия имот, свържете се с нас. Kingdom Property. Две спални, 2 тераси, хол с кухненска част. Намираме се в антрето ни, което е доста удобно. Разберете защо. Сега, не обръщайте внимание на тези материали. В апартамента е извършен освежителен ремонт и след него не е живяно в апартамента. Така че тук имаме едно доста удобно антре. Може да си сложите скрин, място, където да седнете, да се събуете обувките, вашите гости, приятели, познати и така нататък. Доста е удобно. Затваряме тук и се намираме в нашата трапезарна част, която има излъз към тераса. От тук имаме 2 помещения пред нас, мокро помещение, както и голяма баня с тоалетна. Заповядайте да ви покажа спалнята. Спалня номер 1. Това е нашата стая за почивка с излъз към тераса, отново същата, която е от трапезарната част. Предимството тук, хора, е, че имаме дрешник. Заповядайте да ви го покажа, който е доста просторен и голям. Разкажете ми какво е вашето впечатление за този апартамент. Може да ни пишете долу в коментарите. Бихме се радвали. Както казах, тук имаме мокро помещение, баня с тоалетна. Нека да видим и нея. Заповядайте. Трапезарната ни част е доста удобна. Имаме си пространство, където да сложим дори по-голяма маса и каквото вие прецените. Имаме добро осветление, имаме климатик, имаме, забележете хора, заповядайте насам, имаме биоетанолова камина, която е много впечатляваща и много семейства предпочитат да използват този вид топлина, която е и декоративна, и приятна и създава много добър комфорт в едно жилище. Намираме се в нашата дневна, от която имаме излъз отново към тераса, която е по-голяма. Имаме си диван, който е също доста удобен. Имаме от него абсолютно приятна гледка към зелени площи, хубави сгради, ново строителство. Голям телевизор с саундбар. Остават. Апартаментът се продава в състоянието, в което го виждате, напълно обзаведен, с всички електроуреди. Имате си дори и пречиствател на въздуха. Много детайли. Стани изключителен посредник в недвижимите имоти, като продаваш чрез иновативни подходи и оставяш доволни клиенти след себе си. Запиши се в единствената академия за брокери в България, като можеш да научиш повече на simonsimonov.com. Кухненския бокс. Напълно оборудван. Хладилник на миле, имаме съдомяла на миле, имаме керамична плоча, печката е на миле. Абсолютно всичко нужно, което ви трябва. Механизмите, спираща функция, шкафове удобни и доста удобно. Какво е вашето впечатление? Не забравяйте да ни оставите един коментар под видеото. Сега, показах ви дневната, показах ви кухненския бокс, показах ви трапезарията, както и едната спалня и удобното ни антре. Питате се къде е втората спалня. В момента жилището е преустроено в двустаен апартамент. Много важно да знаете, че тук тази част е предвидена за тристаен апартамент, втора спалня. Сега ще ви обясня как. Влизате от тук, съвсем спокойно се прегражда една стена тук по този начин и си става непреходна спалня, от която се влиза тук. Тук се получава малко коридорче, което от него си влизате към другата спалня, банята с тоалетна и мокрото помещение. И от тук се влизате към втората ви спалня. В момента
е преустроен на голям двустаен апартамент. Отново 120 квадрата, 100 квадратни метра е чистата жилищна площ. Намираме се на трети от 6 етаж. Ако вие проявявате интерес за този имот и искате да научите малко повече или направо да организираме ден и час за оглед, обадете се на посочения номер.